ОДЗ 90. Всички сте страхотни, много добре се състезавахте, отлично сте научили всички знаци и всички правила. Поздравявам ви и да сте живи и здрави, много да внимавате при пресичане на улицата и въобще при движението по улицата. Честито на победителите в първата игра отбор Делфин. Златната купа е за тях. На отбор не го знаете сребърната купа. Във втората игра на група Слънчице златната купа е за момичетата, сребърната е за момчетата. И за отбор Черешка златната купа е за черешките, сребърната е за ягодките. Искам да честитя на цялата детска градина новия полигон. Със здраве да си го ползвате и да го отстъпвате от време на време и на другите детски градини. Всичко най-добро! Благодарим ви! Шоколадовите бомбони, които получиха децата, са с форма на автомобили, така че в ОДЗ 90 са се погрижили всичко да е перфектно. А сега, деца, нека да отстъпим място на вашите великолепни мажоретки да направят своя там с палки. Моля да им